Български триумф на екстравагантното шоу за прически и грим битката на салоните в Чикаго. Двете български участия, това на Лидия H&M и NK Beauty Salon, спечелиха второ и трето място и обраха аплодисментите на публиката и комплиментите на журито. Преди минутите на сцената обаче всички модели, гримьори и коафьори прекараха часове зад кулисите в трескава подготовка за представенето си. Колко килограма имаш на главата си? Да. Не искам да знам колко килограма имам на главата си. Знам, че като излезнахме, нищо не ми тежеше. И сега пак ми тежи. Обаче вече сме към края и след две чаши вино всичко е вече прекрасно. Подготовката на всички тези тежки прически отнема повече от седмица. А конкуренцията беше безмилостна. От аватар и извънземни същества до огньове и светещи дървета. Въпреки това, креативността и таланта на българките беше отличен подобаващо. За първи път участваме в някакво такова шоу. Концепцията на NK Beauty Salon беше кукли, като всички костюми бяха направени с подръчни материали. Цялата идея дойде от там, че когато ни съобщиха, че трябва сами да изберем темата, Гери ми показа грим на Brad Stolz и той беше много готин, много екстравагантен и аз казах да, това е нашата тема. Обновиването на куклата трябва да излезе една такава смирена и добра кукла, която просто нали, прави балерински движения, но всъщност отключват нещо друго в мене и както видяхте, нали, сцената оживя и самата кукла стана като човек. И двата български салона се радваха на безпрецедентна подкрепа в залата. Повече от 150 българи дойдоха, за да викат за любимите си стилисти. Кога дойдохте да подкрепяте тази вечер? Наталия, NK Beauty Salon. Как мислите, че се представиха двата български салона? За мен е феноменално. Второ и трето място, това е невероятно според мен. Аз съм страшно щастлива. Всички бяха много креативни, много интересни, всички бяха различни. Просто съм много Кулминацията в залата донесе музикалното изпълнение на Jersey Girls. Както всички видяхте, Мулен Руж. Не отдавна бях в Париж. Това беше моето вдъхновение. Заради наистина уникалното представяне на челната тройка, организаторите решиха да изневерят на традицията и да изпратят не един, а всичките три салона на националното шоу, което ще се проведе в Лас Вегас. За BG Voice, аз съм Галина Петрова.